За да разпознаеш и промениш своята аз-концепция или самовъзприятие, е нужно просто да преминеш от повърхностно мислене към дълбоко вътрешно изследване и съзнателен избор. Но, на първо място, нека видим как може да разпознаем своята аз-концепция. Разпознаването изисква абсолютна честност със себе си. Първо, учим се да улавяме фоновия шум, онова, което върви на заден план, докато се опитваме да мислим позитивно. Понякога не използваме афирмации, визуализации, но ако повтаряме, че сме богати, примерно, а вътрешно се чувстваме недостойни, нищожни или уплашени, то нашата истинска аз-концепция е именно това чувство на недостиг и на нищожност. Второ, наблюдавайте 3D реалността. Светът около вас е автоматично възпроизвеждане на това, което сте признали за истина и факти в съзнанието си. Вашата истина и факти. Ако светът ви изглежда враждебен или ограничен, това просто е отражение на вашето вътрешно убеждение, че сте жертва или че трябва да заслужите своите блага. Трябва постоянно да полагате някакви усилия, за да заслужите благата, успеха, здравето и всичко, което искате. Трето, задавайте си някои ключови въпроси. Създайте си навика през целия ден да се спирате и да се питате: кой съм аз сега? Къде съм? В смисъл, в каква реалност? Какво считам за истински факти за мен в този момент? И сега идва главният въпрос: как да променим своята аз-концепция? Тази промяна не се постига с борба, а чрез отказ един вид от старата личност и доброволно избиране на ново състояние на съзнанието. И тук също са важни няколко неща. Първо, нужно е да спрем да се опитваме да станем, а да започнем да бъдем. Опитът да станем богати или здрави чрез усилия в 3D реалността само подчертава липсата. Трябва да влезем в състоянието на човека, който вече е такъв, и да приемем това състояние за единствена истина, за нашата истина, за неоспорим факт в нашата реалност. Второ, нужно е да поемем пълна отговорност, да разберем, че всичко, което ни се случва, е избрано от нас, съзнателно или не, чрез нашите убеждения. И честно казано, тази отговорност е освобождаваща, защото тя ни дава силата да изберем нова версия на себе си. Трето, много важен момент. Прилагайте ментална диета. Това е насоченото мислене и осъзнатост в ежедневието и насочено въображение. Не позволявайте на негативните 3D обстоятелства да станат вашата истина от последна инстанция. Когато видите нещо, което не ви харесва, веднага изберете и признайте друга версия в своето съзнание. Четвърто, излезте от позицията на жертва. Понякога става така, че човек иска да бъде щастлив, но не иска да спре да бъде нещастен, защото му е удобно да го съжаляват или пък да контролира всичко чрез някакви усилия. И затова тук е важно доброволно да се откажем от ролята на жертва. Доброволно да се откажем от нея. Не защото някой така казва или така пише. Пето, осъзнавайте себе си като съзнание. Вие не сте персонажът. Вие сте безкрайността, съзнанието, което избира какъв персонаж да играе във всяка милисекунда. И обичайте своя персонаж като любимо дете. И му позволете да има всички блага, просто защото съществува.
Шестия момент, също изключително важен, утвърждаване чрез признание. Промяната се случва чрез постоянно признаване и приемане на новите факти. Аз съм такава сега. Сега съм такава. Сега аз имам това. Сега аз се чувствам така. Постоянно утвърждавайте и признавайте, и когато това стане ваше естествено мислене, вашето самовъзприятие или аз-концепция, с други думи, автоматично се променя. И 3D реалността неизбежно ще последва тази промяна. Следвайте този точен алгоритъм, който ви подсказах, и много скоро вие ще можете да наблюдавате във вашата 3D реалност вашите нови истини и факти за вас и за вашия живот, признати в съзнанието, ще можете да ги наблюдавате и като проявление в 3D реалността. Ако ви е нужна подкрепа в тази вътрешна работа, линковете към актуалните обучения се намират в описанието.